Висшият прокурорски съвет, който се създава чрез новата конституционна уредба, е практически избираем от Народното събрание. Следователно има намеса от законодателната власт в цялостното вземане на решение на съдебната власт, защото мнозинството в този Висш съдебен съвет ще бъде определено от Народното събрание. И по този начин се връща едни тоталитарни уредби, ако си изпомням Конституцията от 1947 година и тази от 1971, където главният прокурор е бил избиран от Народното събрание, но дори тогава главният прокурор е бил този, който е отговарял за цялото кариерно развитие на останалите прокурори. С новите изменения имаме едно овладяване дори на тези правомощия от страна на Народното събрание. Т.е. тотално се смесват законодателната, изпълнителната власт и съдебната. Ние смятаме, че всяка една промяна в основния закон на държавата трябва да се осъществява от Велико народно събрание. Самата мандатност на народните представители, които са избрани в Велико народно събрание, им дава легитимността да пипат Конституцията. Имаме тук казус, включително от декември месец, министъра на правосъдието се изказа, че току-що приетите изменения в Конституцията вероятно трябва да бъдат ревизирани. Тоест, тук вече говорим за евентуална хипотеза за ремонт на ремонта на основния закон на държавата.